И здравейте хора, аз съм Зикло и днес ще правим супер освежаваща напитка. Не е напитка, по-скоро и като десерт, защото, както виждате, лятото в момента е изключително топло и е с диня, летен плод. Ще го брендираме на брендер, така се казва. Сега, да, направо почваме, това ще е по-кратко клипче. Благодаря ви за 72 гледания на един ден в Гърция. Нямам коментари. Разбрах защо. Може и за деца дали става напита или не. И защото пише, че става за деца, иначе няма може да го гледате. Както и да. Сега, какво ни трябва? Замразена диня, която е замразена от горе-долу час, половина-два. Мед и сметана. Сега да започнем, първо ще сложим, така да не пречат, първо ще сложим замразената диня. Просто я вижте. Уникална! Това е купче ред. Сега слагаме цялата диня. То не е цяла, колкото нарязах, защото да не прекаряваме все пак. И съм я почистил, махнал съм черните големи сенки, защото белите те ще се таковат. Смерят. Сега, оставяме ги. Лъжица една малка и взимаме сметаната. Няма значение, просто да не е киселомряква сметана. Да стане по-кремообразно. Нещо такова трябва да е. Сега ще ви... е трудно да пада. Вижте как изглежда. Сега слагаме... да има на богато. Горе-долу аз сложих половината кофичка. Мисля, че толкова е достатъчно. Сега го оставяме на страна. Се омазах. Вземаме меда и от него ще сложим също на богато. Стига толкова, защото все пак не искаме да фащаме диабет от това. Няма как да не си пробвам. Това е малко по-хаотично видео. Така. Ето как изглежда супер готино. Сега такова с остриета. Да, ако сте под 18 не го правете, мен не ме гледайте, аз съм тренирано животно. Сега, ето ми го брендера, ето ми го брендерчето, ето го включваме в контакта. Оп. И се уверяваме, че е здраво и вече го обръщаме. Така, сега брендера трябва да се нагласи. Оп. И въртим и брендираме на 3. 1, 2, 3. Казах на 3. 1, 2, 3. За малко от меда не се е такова. Се получи много як цвят. Сега взимаме чашка от тези високите. Сега. Оп. Така. Изсипваме. До ръбчето. Това да се вижда по-хубаво. Служи още лъжица мед. Сега ще пробваме и ще видим. Пълно сметаната прави едно кремообразно. Дината прибавя специфичен си вкус, смисъл, динята има вкус,
като всяка храна. Даже знаете ли какво? Имам замръзнал сок от динята. Ще го сложа и него. И да, като цяло това е супер освежаващо. Сега ще му добавим още малко медец. И е супер бързо, буквално записа в момента е 6 минути и 40 секунди. Аз естествено ще го съкратя. Разкош. Извинявам се, че ям, ама вижте го. Уникално. Бе, хора, това беше днескашното крипче. Не знам кога ще е следващото. Сега петък, събота и неделя отиваме. Събота, неделя и понеделник отиваме в Гърция. Ще има влогове. И да, абонирайте се. Това е перфектно за лятото. Ако сте някъде навънка или много топло, може да си го правите. Добре, абонирайте се, харесайте, коментари няма да имам, за да може да го гледате всички. И чао! До следващия клип.